Здравейте от Geraka.com. Представяме ви поредният артикул от от гама на италианският производител Lino. Това е кухненски аспиратор от серията Lino H64. Аспираторът се предлага в два варианта на 60 и на 90 см като дължини. В случая ви показваме 90 см вариант. Виждате как изглежда той отдолу с три металокасетъчни филтъра. 60 см вариант е само с два аспираторът има собствено халогенно осветление с две осветилни тела, които забелязвате в двата края. Виждате и сензорното управление, както и логото на производителя в левия край. Аспираторът е и с дълъг декоративен и въздуховод. Мощността на аспиратора забележете е 900 кубика, един изключително мощен аспиратор с двутурбинен мотор. Максималната мощност на двигателя е 220 вата. Управлението е сензорно. Един страхотен артикул, изключително функционален, красив, чудесен.